И сега, уважаеми зрители, преминаваме и към една контрола, която наистина дава оптимизъм за нашия Чавдар Бяла Слатина. Миналата седмица Чавдар Бяла Слатина изигра петата си поредна контрола, като 4 контроли завършиха с загуба на Чавдар Бяла Слатина. Но ето, че на неутрален терен в Дряново, където първодивизионния Калиакра Каварна е на полутовка, едва не се препъна в краката на Чавдар Бяла Слатина. Нещо повече. Нашите момчета просто трябва да съжаляват, уважаеми зрители, че мал шанса само им попречи да сложат на колене онези футболисти на Цонко Цонков, кмета на Каварна, даваш мило и драго за този първодивизионен тим и завършиха 0-0. А именно след малко в блиц интервюто на старши треньора, младия футболен спец начало на Чавдар Бяла Слатина, Диан Божилов, ще разберете и подробности за тази контрола. Иначе, уважаеми зрители, какво предстои на нашия Чавдар до началото на старта в Западната Б професионална футболна група шампионат 2011-2012 на 13 август от 16 часа. Тук на този стадион Чавдар възпитаниците на Деян Божилов и неговите помощници Анатолий Тонов Тоци и Светлин Савчев Етката приемат новака в групата Сливнешки герой Сливница. Днес, сряда, Чавдар връща визитата на своите приятели от аматьорския футболен клуб Спартак 1919 Плевен, а миналата седмица тук на стадион Чавдар отстъпиха домакините, разбира се, от Бяла Слатина с 0-2 пред плевенчани. Веднага, уважаеми зрители, утре четвъртък пътува отбора на Чавдар Бяла Слатина за железничарския град Мездра, където утре от 18 часа е поредната контрола срещу местния Локомотив Мездра. Да, уважаеми зрители, този Локомотив Мездра, който тресна първодивизионния Ботев Враца. След това има възстановителни процедури и пътува отбора на Чавдар Бяла Слатина за курортния град Банско, където, уважаеми зрители, ще се срещне с първодивизионен квалитетен малтийски отбор. Не можахме да научиме, много е сложно името на тези отбори, но това е положението, а матча е в събота от 10 часа в Банско. Връща се в домашна обстановка, възстановяване и понеделник идната седмица, уважаеми зрители, Чавдар Бяла Слатина пътува до новака в Западната Б група на стадион Георги Бенковски, край Дунавския град Видин, предпоследната контрола между тамошния Ебдин и Чавдар Бяла Слатина, а тържественото представяне на отбора Чавдар приема новака в Северозападната В аматьорска футболна група. Нашите приятели, съседите от Дунав 9-8, Червен Китай, село Селановци. Уважаеми зрители на Рава Спорт, естествено и е редно по време на подготовката на Чавдар Бяла Слатина, предсезонната подготовка преди шампионат 2 и 11 и 12, Западната Б група, да пускаме от време на време блиц интервю с тези, които подготвят Чавдар Бяла Слатина. А това е новия старши треньор, младия, амбициозен футболен спец, господин Деян Божилов.
Вие имахте възможност, уважаеми зрители, да чуете неговата кратка, но богата автобиография като футболист, като наставник от клубния бос Краси Костов. Имахте възможност и в едно интервю също да разберете за неговите методи и въобще как стоят нещата в подготовката на Чавдар, но ето, че вече наближава шампионата в западната Б група и затова решихме отново да се обърнем към господин Божилов. Как стоят, господин Божилов, нещата до този момент на подготовката? Кои са освободените, кои нови, разбрах, че също са дошли на проби, и ви прави чест, че давате възможност на всички да показват своите качества. Който става, става. Който не става, довиждане. Но как всъщност върват нещата, тъй като знаем, че на 13 август стартира шампионата и първия ни е матч домакински, слава Бога, срещу Новак Сливнички, герой Сливница. Мисля, че до този етап подготовката мина при нормални условия. Всичко заплановано сме го свършили. Мисля, че момчета даваха всичко от себе си и до този момент съм много доволен от свършената работа. Те първа почваме да избистреме основния състав и вече мисля, че ще залагам повече на едни хора. До сега въртяхме по 2 състава и такива негативни резултати се получиха в контролите заради тая причина. Вие играхте само преди дни най-престижната ви, бих казал, контрола. Не подценявам матч с Берое, но то бе в началото. Естествено, миналата седмица вие гостувахте в Дряново, където първодивизионният отбор на Калиакра Каварна бе на подготовка и постигнахте едно престижно реми, първото, защото имахте 4 загуби. Нещо повече за нашите зрители за тази контрола в Дряново, завършила 0-0. Мисля, че е една много добра проверка за нашия отбор. Мисля, че през първото по време матча беше равностоен, но през второто по време бяхме пълни господари там на терена и шанса пред гола ми попречи да ги победим. Но това не е най-важно за мен на този етап. Най-важното е, че момчета почнаха да разбират какво искам от тях. Съсредоточени, добре подготвени са вече и мисля, че могат да опонират и на по-добри противници от Калиакра. Кои си тръгнаха от Чавдар, т.е. не ви хванаха окото, а пък други решиха да дойдат, да видят и да си тръгнат? Тук не става просто дали са ми хванали окото. Просто аз съм малко против тези неща, да идват много хора на проби, защото едва ли за една седмица и 10 дена мога да прецениш някой футболист. Дори и компютър да е сигурно ще направи грешка. Някъде може би и аз да греша. Но идваха момчета и останаха те, на които мисля, че в определен момент ще помогнат на отбора и ще свършат работа. И имаше момчета, които се представяха също добре, но на този етап няма как да разчитам на тях. Ще разчитам на по-опитни футболисти и по-добре да не стоят тук, да не играят изобщо или да играят по 10 минути. Те, които са по-млади, 19-20 годишни, 21, да играят някъде 1-2 години, понатрупат самочувствие и опит при мъжете и тогава да влязат в професионалния футбол. А като имена, господин Божилов, бихте ли споменали, за да разберат и, бих казал, любителите на футбол от региона и най-вече привържениците, най-верните на Чавдар Бяла Слатина, които ще ви подкрепят в трудните моменти по време на шампионата? Като имена? Аз мисля, че са ясни. Значи Мартин Симеонов от Литекс, Емил Грозев от Литекс, двамата защитници ще останат пред нас. Те са като преотстъпени. Бисер Янчев, десен бек, който е играл в Несебър. Познавам го добре. Димитър Андонов вчера се присъедини към нас, който игра в Б група. Той е бургаски футболист, но игра повече в Свиленград с Държа. Стефан Лачов, централна пател Светкавица привлякохме. И може би по-нататък, ако нещо класно излезе, като искам да кажа за вратарския пост, да усилим конкуренцията, да засяваме само 2 вратари и не искам през сезона, ако някъде има контузия, да имаме проблем и евентуално търсим вече само един, ако е такъв тип като Алдев,
човек плеймейкър, ако излезе някакъв по-опитен футболист, защото има много футболисти на пазара, но всички са много млади, а ние имаме такива в отбора, тогава мога да привлечем още едно име в офанзивата. Като контроли, господин Божилов, какво предстои днес, вторник, до последната контрола и тя дали остава на 6 август, когато ще стане тържественото представяне на Чавдар Бяла Слатина за новия шампионат, западната Б група с Дунав 9-8 Селановци. Разбрах, че има промени в графика. Да, промените ги наложих аз. От утре не чака тежка седмица и то по-точно до понеделник. Значи в сряда играем в Плевен, прибираме се, в четвъртък играем в Мездра, петък сутринта възстановяване, пътуваме за Банско, в събота сутринта играем с малтийски отбор. Мисля, че трудно име, не мога да го запомня да го кажа сега в момента. Но е в Банско. В Банско, да. Също класен тим. Искам да срещнем само класни тимове и да играем силни проверки. Прибираме се в неделя и понеделник гостуваме на Видин. Абдин Видин в 18 часа. Доколкото разбираме, предпоследна контрола. Предпоследна, да. И ако не намерим някой друг съперник по-класен за последна проверка, ще остане тая с отбора на Селановци. Това е програмата до първата мачова седмица, нали? До 6-7. Не мога да не ви попитам, аз следа отблизо и задавах и въпрос на клубния президент господин Костов относно прословутите договори. За футболистите няма да коментирам, защото е текучество и е нормално да не се прибързва с предлагане на професионални договори и след това да ходиме на арбитраж. Но специално се интересувам за вас лично и за вашия помощник Анатолий Тонов Тоци, как стоят нещата с вашите договори? Вчера подписахме нашите професионални договори, тримата треньори. Мисля, че всичко е нормално. Ако не е тайна, за какъв срок е? За една година. За една година най-добре. В България знаете как стоят нещата. И 5 години да подпишем, когато нещата не вървят. Треньора се тръгва, това е ясно на всички. Така че аз няма да открия топлата вода. На кой ще бъдат предложени договори от футболисти, които остават и на кой не ще решавам, само аз. Това е пълно мое право. Това е най-добре, когато самият човек, т.е. във ваше лице, старши треньор, вика на проби, решава кой става, кой не става и той има последната дума да предложи на клубното ръководство на кои аджиба трябва да бъдат предложени професионални договори. За сега ръководството мисля, че се отнася много добре към това, което искам. В лицето на Краси Костов имам пълен карт бланш върху спортно-техническата част, така че цялата отговорност ще я нося аз. От тук нататък. Това са моите условия и мисля, че занапред ще бъде така. Благодаря и това няма да ни бъде предпоследната или последната среща, защото като екип, как работиме ние в ЕТА Рава, екипа на Рава Спорт, така и вие като треньорски екип, клубното ръководство, ръка за ръка и само тогава има успех. Желаем ви от все сърце. Благодаря ви, успех на вас.